Започнахме промяната заедно. Нека продължим заедно. Ние не обещаваме, а работим. Имаме обща цел да развиваме Ямбол и региона заедно. Готови сме да работим за съвременно здравеопазване, образование, качествени социални услуги и стабилни доходи. Работим за добър живот в малките населени места. За да продължим младите хора да градим бъдещето си тук и сега, елате с нас. Подкрепете опита и професионализма. Доверете се на Демократичната коалиция ГЕРБ СДС с бюлетина 28. Защото ние сме хората, които работят за доброто на гражданите. Да продължим да градим заедно силна, стабилна и успешна България. Коалиция ГЕРБ СДС. Гласувай с номер 28 в интегралната бюлетина. Купуването и продаването на гласове е престъпление.